Постигнате траен ефект от противоепидемичните мерки, съобщиха здравните власти. 3000 са оздравелите през последното денонощие, но броят на новозаразените остава висок – 1729 души. Ние ще дадем всички аргументи, за да убедим българските граждани в ползата от вакцинацията. Все още се издирват крадците, които обраха магазин от голяма хранителна верига в Сандански. Сумата на откраднатите пари е около 30 000 лева. Вломили са няколко врати в търговския обект. Са проникнали в въпросния сейф. В полунощ Брекзит става факт. Как британците ще отбележат трудния развод? Добър ден! Това са обедните новини по света и у нас. Повече излекувани спрямо новозаразените от коронавирус и по-малко приети в болница. Здравният министър определи тенденцията като трайна. Тази обнадеждаваща новина дойде от последното заседание на щаба за борба с вируса за тази година. Може ли да се говори за разхлабване на мерките и кога? Въпрос към Милена Кирова. Здравей! Добър ден! За разхлабване на мерките в страната ще може да се говори едва тогава, когато тенденцията за намаляване на заболеваемостта се превърне в една трайна константна величина. Това ще стане ясно, разбира се, първата работна седмица на новата година, когато хората се върнат обратно на работа и част от учениците също се върнат в учебните заведения. В момента числата показват следното. Заболеваемостта в страната е 260 души на 100 000 население. Целта е те да стигнат до 200 души на 100 000 население. Добра новина по отношение и на ваксините. В първите дни на новата година, на 4-5 януари, се очакват 25 000 дози ваксини. До средата на януари нови 35 000 дози и в края на януари, началото на февруари, същото количество 35 000 дози ваксини. Те ще бъдат предназначени основно за хората в първата фаза, а именно медиците, като очакванията са до края на първия месец на годината да бъдат обхванати абсолютно всички медици, които желаят да получат ваксина и да се премине към втората фаза на вакцинация, а именно настанените, както и работещите в различни социални институции. Вижте още. Наблюдаваме трайна тенденция за увеличен брой на излекуваните от COVID-19 спрямо новозаразените. Искаме българските граждани да бъдат здрави, за да могат здрави да посрещнат ваксината и след това да успеем, благодарение на ваксинацията, да постигнем колективният имунитет и да преборим това заболяване. Ние ще дадем всички аргументи, за да убедим българските граждани в ползата от ваксинацията. Върху софийските болници силно намаля натиска по отношение на болните, които се приемат. В момента във военно-медицинска академия е не само във военно-медицинска академия. Има спад на приема с около 40-50%. Данните ни вътре в системата на образованието показват много по-нисък процент заболели учители в детските градини, отколкото в училище, което потвърждава изследванията, че по-малка степен са преносители децата в по-ниска възраст. Ограмотяването е невъзможно да се случи ефективно в електронна среда в ниска възраст. Нямаме алтернатива, компенсаторна алтернатива в предучилищна възраст. А днес министър-председателя Бойко Борисов заяви, че мерките, които са въведени в нашата страна, дават добри резултати, като за пореден път направи сравнение и с други европейски държави. Вижте. Въпреки тежките ограничителни мерки в големите държави в Европейския съюз, по 40, 50 хиляди, 30 хиляди на ден се повишава броя на заразените. От графиката, това, което виждаме, България с всичките наши мерки успяхме да докараме до 24-то място
Така че на всички, които спореха с нас за мерките, дали са правилни или не, това е един прекрасен отговор. Вчера 305 милиона общо до този момент държавата отделила за ваксини. Просто за да знаят и медицинските лица, когато говорите с тях, че никак не са евтини. 305 милиона. България остава на трето място по смъртност в Европейския съюз от коронавируса. Днес здравният министър припомни на хората, които до вечера ще празнуват със семействата си, че не бива да се събират повече от 15 души заедно на едно място на семейни тържества. Обърна се и към всички медици, които ще посрещнат новата 2021 година в болниците до техните пациенти. Каза им, че те не са забравени, че им пожелава най-вече здраве и че надеждата идва с ваксината. Благодаря ти, Миляна Кирова, с новините от брифинга в Министерския съвет. И към данните за разпространението на заразата. 1729 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 8475 теста за последното денонощие. 4605 са PCR тестовете, 3870 антигенните. Положителните проби представляват 20,4% от всички изследвани. Оздравелите през последното денонощие са 2933 души, а в болница остават 4831. От началото на имунизацията срещу COVID-19 у нас са поставени над 4600 ваксини, 714 от тях през последното денонощие. Около 30 000 лева съхранявани в сейф бяха откраднати късно с нощи от голям хипермаркет в Сандански. Извършителите се издирват. С повече информация сега от обира и от мястото, разбира се, включваме Йорданка Бакалска. Добър ден! Добър ден. Крадците са влезнали в странично помещение на магазина, където са се съхранявали оборотите през деня в специален сейф. По време на обира имало един служител. Върху него не е упражнено физическо насилие. Важно е да се уточни, че обирджиите не са влезнали в салона, където имало клиенти. Всички служители на магазина, които са били на работа през вчерашния ден, вече са разпитани. От полицията започнаха и мащабна акция за издирване на тримата обирджии. Подробно вижте в репортажа. Обирът е извършен малко преди 21 часа с нощи. Крадците са преминали през няколко прегради, за да достигнат до помещението, където са съхранявани оборотите на магазина. Вломили са няколко врати в търговски обект и са проникнали в въпросния сейф. Нямаме към момента данни, не сме събрали такива, извършителите да са използвали огнестрелно или хладно оръжие. Трима са вероятните извършители на обира, крадците все още се издирват. Веднага след подаването на сигнала е мобилизиран целият ресурс на областната дирекция, като ни е оказано съдействие незабавно и от Главна дирекция национална полиция. Започнахме мащабни оперативни издирвателни мероприятия. Обирът е най-коментираната тема в Сандански. Хората казват, че това е най-оборотният магазин в града и именно предположението, че в касата имало много пари, е потикнало крадците да влязат там. И странно е и то за такава голяма сума, дето прочетох, че става въпрос. Трима човека, те имат толкова персонал и как никой не е реагирал. Всичко е странно в тази наша държава, но всичко е възможно. Изненадана съм, но не и чак толкова, защото народът действително е теден. Иззети са записи от охранителни камери в района, но от полицията към момента не дават информация дали те са засекли крадците. По случая работи и прокуратурата. Магазинът днес е отворен за клиенти. През 2020 година в България са реализирани рекорден обем инвестиции за последните 6 години. През тази година по закона за насърчаване на инвестициите са сертифицирани проекти на стойност над 1 милиард лева. Това информира министърът на икономиката Лъчезар Борисов по време на работно съвещание при премиера Бойко Борисов. Постигаме рекорд по линията на привличане на инвестиции, то по време на криза. Сертифицираните проекти, както казах, са 34, 17 от тях са в високотехнологични производства и високотехнологични услуги. С тези проекти разкриваме близо 4500 нови работни места, което сравнено с 2019 година е почти два пъти, когато сертифицираните проекти са били на стойност 420 милиона лева, а разкритите нови работни места близо 2500.
През тази година насърчихме и съществуващи проекти, които са били сертифицирани през предходните години, като използвахме бюджетен ресурс в размер на 16,4 милиона лева. Хуманитарна помощ за Хърватия по суша и въздух. Тир с минерална вода вече пътува към пострадалите от земетресението. А след Нова година ще заминат още 3 тира, това каза министърът на икономиката. А военните пилоти от авиобаза Враждебна ще изпълнят специална задача в първия ден на новата година. Те ще доставят 500 легла и 100 радиатора в Хърватия. Помощта е осигурена от Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението и БЧК. Леглата и радиаторите бяха докарани до авиобаза Враждебна. Товаренето им на спартаните започна веднага. Очаква се утре сутринта самолетите да летят до Загреб. В зависимост от това, като кубатура, как ще бъдат подредени, аранжирани на самолета, за да запазим центровката и балансировката, ще преценим колко полета ще изпълним. Имаме готовност първите полети да бъдат с двете машини. Международното летище в Загреб приема полети, така че няма проблеми за изпълнение на задачата. Разчитаме полета да трае около 2 часа. Като ще излетиме на север през Румъния и Унгария. А иначе, десетки вторични трусове бяха регистрирани в Хърватия и през изминалата нощ. Въпреки предупреждението на сейзмолозите, че земната активност ще продължава със седмици, оплахата сред местните жители остава. Земетресението със сила 6,4 по Рихтер отне живота на 7 души, сред които и 12-годишно момиченце. Под руините са два града – Петрина и Сисък. Разчистването на отломките е в ход. Пакетите с хуманитарна помощ бяха раздавани през цялата нощ. 13 държави заявиха готовност да окажат помощ на Хърватия. 2 януари е обявен за ден на траур. Тази нощ дългоочаквания развод между Лондон и Брюксел ще стане факт. 4 години и половина след референдума за Брекзит на 24 декември най-накрая беше постигнато споразумение за бъдещите търговски отношения. Вчера то беше подписано от председателите на Европейската комисия и съвет Урсула фон дер Лайен и Шарл Мишел, както и от британския премиер Борис Джонсън. Парламентът в Лондон заседава над 14 часа преди да даде окончателното си одобрение за сделката. Тя беше подписана и от Камарата на лордовете, както и от кралица Елизабет II. В 1 часа след полунощ изтича преходния период по Брекзит. Тази година в Лондон няма да има традиционната празнична заря, но Биг Бен ще огласи с камбанен звън началото на новия етап за Великобритания. Това не е краят, това е ново начало. Уверен съм, че ще имаме прекрасни отношения с нашите приятели и партньори от Европейския съюз. Знам какво ще ме попитате, дали съм го прочел. Отговорът е да. Това е една отлична сделка както за страната ни, така и за нашите партньори и приятели. Важна информация за пътуващите. Турция отмени изискването на PCR-тест за транзитно преминаващите през страната. Няма да се изискват тестове както на летищата, така и за водачите на тежкотоварни камиони. При нужда от съдействие, българските граждани могат да се обръщат към дипломатическите ни представителства в Турция, а телефоните може да откриете на нашия сайт. Промяна има и при условията за пътуване от Белгия. От днес всички пристигащи от държави от така наречената червена зона подлежат или на карантина, или трябва да си направят PCR-тест. Мярката засяга и България, а изключение се прави за пътувалите до части от Гърция, Норвегия, Република Ирландия и остров Корсика. Изпращаме една тежка година за всяко българско семейство и за всички ни като общество. Това написа във Фейсбук профила си лидерът на БСП Корнелия Нинова. Година изпълнена с критични моменти, но 2020 ни даде и много примери на вдъхновяващи истории и героизъм, пише още Нинова. Пътна полиция очаква засилване на трафика и днес категорични са, че ще бъдат безкомпромисни с нарушителите на пътя. От служба КОС предупреждават пиротехническите средства да се използват внимателно. Повече ще разберем сега от Деси Маркова. Здравей! Здравейте! Спокоен е трафика тук на околовръстното шосе, където се намираме с нашия екип. От пътна полиция казват, че такъв е трафика е по всички пътища на страната. Очакват засилен трафик на след почивните дни, на 3 януари. Казват, че ще са безкомпромисни срещу нарушителите на пътя. Чуйте ги.
мерките, които сме предприели, са свързани с този трафик и безопасното придвижване. След нормализиране на трафика, нашите сили се пренасочват в рамките на населените места, като ще се следи за предимно за нарушения, свързани с употребата на алкохол и наркотични вещества и неправоспособни водачи. Ще се следи и за агресивни водачи. Тук апелираме и гражданите да сигнализират при поява на такива водачи. Твърда остава нашата позиция за нулева толерантност към подобни агресивни водачи с рисково поведение на пътя. От служба КОСПА, която контролира пиротехническите средства, призовават всички да бъдат много внимателни с използването им. Направили са проверка на над 3000 обекта за незаконна търговия с пиротехнически средства. Установени са 7 нарушения. Призовават за много внимателна употреба. Както казах, вчера е имало случай на непълнолетен, който е пострадал сериозно. Слава Богу, без опасност за живота. Чуйте какво казват още от служба КОС. Трябва да се знае, че при невъзпоменяване на пиротехническите изделия следва лицето, което го употребява, да остане на безопасно разстояние от него и да изчака времето, което е написано на опаковката на изделието. На всяко изделие е написано как се употребява. Моят личен призив е да посрещнем тази нова година без използване на пиратки и без излишен стрес за хора и животни. Благодаря ти, Деси Маркова, за трафика и употребата на пиротехнически средства в навечерието на новата година. А иначе, новогодишните фойерверки могат да се окажат особено опасни, както за домашните любимци, така и за дивите животни. Заради канонадата от пиратки, най-много домашни кучета се губят в дните около празниците. Някои от животните могат да получат и трайни увреждания на слуха и психиката. Тази забава за нас хората се оказва истински кошмар за животните. Дори птиците губят ориентация и често пъти се блъскат в препятствия. Домашните любимци изпадат в истинска паника. Особено слуха при кучетата и при котките е пъти по-чувствителен и по-силен от нашия. В даден момент те изпитват и болка. Не само този стрес, който е, не само паническите атаки. Реакциите на кучетата са най-непредвидими. Често пъти при подобен шум те побягват и не успяват да предвидят опасност. Дори попадат под гумите на преминаващи коли или се хвърлят от големи височини. Имам случаи на животни, които са на ловци, които са работни кучета, се побъркват буквално от стрес, от пиратки, и то особено в така неочакван момент, както всеки един от нас би се стреснал. Хората, които отглеждат котки, могат да приготвят място, на което животното да се скрие. То трябва да бъде тъмно и самостоятелно. Може да оставите отворен шкаф, там котката ще се чувства най-защитена. При кучетата препоръчвам да собствениците да бъдат в непосредствена близост до тях, да увеличат малко приемниците, телевизор, радио, музика и така нататък, да ги увеличат малко повече и да се пробват да разсеят домашния любимец всъщност. Кучето може да бъде разсеяно и с лакомство, както и с игра. Така няма да обърне особено внимание на шума от фойерверките. 23 деца и младежи от семейства на хора с специални нужди получиха неочакван подарък за Коледа. С кампанията Пазарува и с мен фондация Светлина за живот и доброволци зарадваха децата. За Даяна Ангелова краят на годината, освен време за празници, е и време за добри дела. За поредна година компанията, в която работи, инициира благотворителна инициатива в помощ на нуждаещите се. Така, Даяна отива в голям столичен магазин, заедно с едно от децата, част от кампанията «Пазарувай с мен». Беше страхотно да обикаляме. Аз предварително казах на детенцата да не се притеснява, да ми каже от какво има нужда, да изберем точния размер, да изберем точния цвят. Детенцето пробваше, аз обикалях в магазина да търся точните размери и така нататък. Просто беше наистина една уникална емоция, която пожелавам наистина всеки да може да я изпита. Силни емоции съпътстват ежедневната работа и на специалистите в фондация Светлина за живот. Наред с рехабилитацията и помощните средства, те осигуряват на хората с затруднения и най-важното – разбиране и психологическа подкрепа. Аз лично за себе си винаги съм вярвал в доброто и че всеки човек има стойност и потенциал. И трябва винаги да намериме това, което е силно в един човек, така че да му дадем възможност той да го развива. Независимо какво е. Някъде може да е съвсем малко голямо, няма тук измерение.
отнесено към самия човек, всичко е голямо. Добротата, която излъчват хората, е като флуид, вярват в фондация Светлина за живот. Затова и няма маска, която да може да я скрие. В какво вярват и какво си пожелават за новата година хората, правещи изкуство у нас? Вижте! Идва промяна, идва нещо, което ще бъде ново и в общуването, и в работата. Така че винаги промяната е за добре. След войни, след гигантски катаклизми, хората са най-свестни. Така че дано да се случи така и този път. Лично си пожелавам да видя усмихнати хора през следващата година, доволни и да помагащи си един друг. Пожелавам повече срещи с хората, повече human touch, да изчезнат маски, да изчезнат ръкавици и да си стане всичко както преди или дори още по-добре. Да има любов като цяло. Да сме здрави, за да може да накараме много хора да се усмихват. Пожелавам си артистите да бъдат оставени да свършат работата си, защото те правят света по-красив и те ни дават алтернатива на злото. И аз смятам, че това е смисъла, заради който ние всички, които се занимаваме с изкуство, продължаваме да го правим и не трябва да спираме. Пожелавам си просто да имаме възможност да го правим. В програмата на БНТ през целия ден ще намерите много новогодишно настроение, така че останете с нас. Още проверена и актуална информация и на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. От екипа ни, весело посрещане на 2021 година.